от кошера, че много ги задъвкахме. Да. Пчелите вчера, лидерът на католическия свят, на 1.3 милиарда католици по света, папа Франциск, направи нещо много изненадващо и той на свой ред ожили втората най-силна група в нашето общество. Първата са мамите, втората са собствениците на домашни любимци. Той буквално разлая кучетата, защото направя следното изказване, искам да съм коректен, затова ще ви го прочета. Днес виждаме нова форма на егоизъм. Има хора, които не искат да имат деца, но имат кучета и котки, които вземат място на децата. Това е отричане на майчинството, на бащинството и ни отнема от човечността. Защо да застават на място на децата кучетата и котките? Ами защото аз също имам такива приятели, които не искат да имат деца, но избират да имат кучета и котки. Сега естествено е станало голямо буквално бал в социалните мрежи, защото аз също съм съгласен, че всеки човек има право на щастие, докато не пречи на някой друг, дали ще имаш деца или не. Ама това е пък едно от свещено право на човек да избере, дали ние някакси сме свикнали, задължително трябва да има деца. Знаеш колко много хора, имаше такова движение, ако също ние сме говорили, на млади хора, които не искат да имат деца. И това си е техен избор. Какво значи не могат да се вземат и кучета и котка, защото... Че идва от него Гава, защото знаеш, той е много прогресивен, много модерно мислиш, папа. И точно той да го каже, и аз също бях изненадан. Аз мисля, че от всички изказвания, които е правил до сега, това е възможно най-грешното. Абсолютно. И е направено във време, в което все пак ние толкова много говорим за зачитането на правата на всякакви хора, различни, по религиозни причини, етнически, тъмнокожи, цветнокожи. И същевременно главата на Римо-католическата църква ти размахва пръст и казва кой как трябва да живее и кога трябва да се чувства греховен и егоист и сякаш има нещо лошо, че примерно отглеждаш домашен любимец. Аз това дори не мога да го разбера. Абсолютно си права, абсолютно си те прави. В случая, нали, даже двете не мислят, че по някакъв начин се доближават грижите за едното с грижите за другото. Но, примерно, аз познавам много хора, които и много така не ми е ставало много приятни. Нали, но стара се да погледна от страната с чувство за хумор, когато някой каже, не, ние се събрахме да живеем заедно, сега ще вземем и куче, за да тренираме за дете. Еде! Това са много-много суха тренировки. Да, дете така беше. Ще вземем куче, за да потренираме за дете. Но това, което и Гала каза, наистина аз я подкрепям, че не е задължително всяко семейство, всяка жена да ражда дете. И това е хубаво да се подчертае, защото не е само да го родиш, трябва и да го възпиташ и да го отгледаш и куп други отговорности, които Да, и тук ние също биваме подценяваме, защото ние не само ги създаваме. Да, но идеята ми е пък не и да си вземеш куче или котка, защото после можеш да го захвърлиш, по-лесно, отколкото да изоставиш дете. Също не е и това... Айде, в някои държави има такива закони, обаче тук, примерно, ако изоставиш куче, никой няма да преследва властта да носиш наказателна отговорност. А, точно. За това изказване на папата съм така. Абсолютно, и аз съм така и смятам, че това е добър момент.